махалата всички знаят. Той е топ, но не е за всяка, а само избраните го пипат. Той Масчо е легенда, мълви се в махалата. Бели руси мацки го преследват да го лапат. Видят ли го и пищят, дай го да го пипнем. Ама Кадира вика: споко момичета, хайде да клекнем. Той не е за всяка, има правила, красиво избира коя ще лапа го сега. Той Масчо блести като диамант в нощта, само елитните минават теста му за красота. Той Масчо, пармака на Кадира, мацките пищят, а той се перчи и не спира. Руси бели, всичките го искат, ама красил вика: трябва да се стиска.